Уникалната технология на преработване представлява процес на високотемпературна обработка на веществата в реактор с присъствие на катализатор при минимално количество кислород. Особеността в тази технология е в това, че непосредствено над зоната на горене се сформира зона за синтез и получаване на въглеводородни газове. Инсталацията работи без отделяне на вредни емисии, съобразно изискванията на Европейския съюз. Инсталацията се състои от 3 основни блока. Блок за подготовка на суровини, реактор-газификатор, където протича високотемпературна обработка с височина 14 метра, и блок за филтриране и охлаждане на продуктите на газификацията с височина 8 метра. Реактор-газификатора се явява най-важният елемент от цялата инсталация. По височина на реактора се развиват 3 процеса. Горене, което става в среда с много малко количество въздух. Газификация, отделяне на въглеводородни горими газове и сушене на суровината. Теглото на инсталацията е приблизително 180 тона, а площта, на която се помещава, е 1,5 хектара. Инсталацията е оборудвана с електронна система, която позволява да се автоматизират, контролират и анализират протичащите процеси в реактора, в изходната тръба и в системата за охлаждане. Подаването на суровината се регулира автоматично, след което тя се придвижва към бункера на реактора. След като бункера се напълни, се включва инсталацията и се формира постоянна зона на горене. По време на целия процес, добавянето на суровина се синхронизира с скоростта на горене и разтоварване на отработените отпадъци. Инсталацията обработва до 3 тона на час. Поддържането на процеса на горене се извършва с помощта на система технологични входове, по които се подава въздух и пара. Стените на реактора са облицовани отвътре. От 4 страни по височина на реактора са монтирани термометри, които следят нивото на парата в зоната на горене, където вследствие на ниската концентрация на кислород протича процесът пиролиза. Температурата в зоната на горене достига приблизително 1200 градуса по Целзий. Благодарение на високите температури и рязкото охлаждане на газовете става възможно разграждането на вредните вещества до прости въглеводороди, като по този начин в крайен резултат не се отделят опасни или вредни газове. В резултат на реакцията газовете се изкачват нагоре, повличайки въглеводородосъдържащите смеси и наслагвания, като едновременно с това постепенно се охлаждат. Температурата на парогазовата смес на изхода на реактора достига около 220 градуса по Целзий. Благодарение на подаването на въздух през технологичните отвори, разположени в най-ниската зона на горене, се извършва охлаждане на наслагванията и нагряване на въздуха, който се изкачва до зоната на горене. По този начин преноса на топлина се осъществява както в горната, така и в долната част на реактора, което увеличава коефициента на полезно действие на процеса. Парогазовата смес се отделя през тръба, която се намира в горната част на реактора. В долната му част е разположен конус с система за отвеждане. Точно тук се осъществява отделянето на обработените наслагвания и пепел. Отстранените и отработени наслагвания на изхода на реактора имат температура не повече от 150 градуса по Целзий. След охлаждането им могат да се използват като пълнеж за запълване, строителни подложки и други. Образуваната парогазова смес по тръбата попада в циклон, където се пречиства от прахови частици, които се събират в отделен контейнер. След това сместа отива в първия топлообменник, където в резултат на охлаждането протича частична кондензация на въглеводородосъдържащите съединения. Във втория топлообменник сместа се охлажда до 20 градуса по Целзий и се кондензира под формата на въглеводородосъдържащи съединения. Непосредствено до втория топлообменник е разположена вакуумна помпа, която осигурява тягата в инсталацията. Над охладителите е разположена предпазна газова свещ, която показва и доказва наличието на горим газ. Инсталацията произвежда между 1500 и 2000 кубични метра синтез газ в час. Полученият в процеса синтез газ се подава в мотор-генератор, където се произвежда електроенергия от 1 до 2 мегавата.
Така практически експлоатираме безотпадна технология за производство на електро- и топлоенергия, както и без отделяне на вредни емисии според изискванията на Европейския съюз. Инсталацията за оползотворяване на биомаса, отпадна дървесина, слама, обелки, черупки и всякакви земеделски отпадни продукти работи на идентичен принцип, както инсталацията за преработка на твърди битови отпадъци. Полученият в процеса синтез газ се подава в мотор-генератор, където се произвежда електроенергия от 1 до 2 мегавата. Отпадъка е пепелина, която е богата на калий и може да се ползва за бионаторяване на почви в селското стопанство. Представената инсталация е напълно безвредна и отговаря на всички екостандарти за производство на електро- и топлоенергия, както и без отделяне на вредни емисии в атмосферата според изискванията на Европейския съюз. Представяме ви инсталация за обогатяване на въглища. Обогатяване на въглища е процес, който се състои от няколко технологични операции по обработка, в резултат на които в краен продукт се намалява съдържанието на минерални примеси и повишаване на качеството на въглищата. Този процес се характеризира със сложни термични и физико-химични трансформации на въглища в избрани етапи при образуване на кокс. Целият процес може да се раздели на 5 етапа. Първи етап – при нагряване приблизително до 200 градуса по Целзий. През този етап се изпарява по-голямото количество вода, съдържаща се във въглищата. Заедно с това се изпаряват абсорбирани от въглищата газове, двуокис на въглерод, метан и други. Това е етап на сушене. Втори етап – при нагряване от 200 до 350 градуса по Целзий. През този етап се образуват горими газове, водна пара и смоли. Към края на този етап въглищата започват да омекват. По техните зърна се появява покритие от течни продукти на разлагане. Това е начален стадий на разлагане. Трети етап – при нагряване от 350 до 500 градуса по Целзий. През този етап въглищата интензивно се разлагат. Образуват се летливи продукти на полукоксуване, смоли и газове. Това е етап на пластично състояние. Четвърти етап – при нагряване от 500 до 600 градуса по Целзий. През този етап се образува незначително количество на смоли и други летливи. Получава се спичане и се образува твърд кокс. Това е етап на образуване на полукокса. Пети етап – при нагряване от 600 до 1000 градуса по Целзий. През този етап се образуват смоли, моноциклични ароматични въглеводороди и водород и завършва процес на коксообразуване. Получаването на добър кокс зависи от протичането на всички етапи. Отделените в резултат на описаните процеси газове се преобразуват с цел използването им за производство на електроенергия. Инсталацията за обогатяване на въглища работи без отделяне на вредни емисии, изхвърлени в атмосферата, изпълнявайки изискванията на Европейския съюз. Всички представени инсталации ще се произвеждат от фирма Булминерал ООД в новооткрития завод в град Брезник. Булминерал ООД разработва и предлага различни видове реактори – термични, пиролизни, плазмени, в зависимост от различните нужди и критерии. Следващата инсталация, която е в процес на разработка, е инсталация за предварително сероочистване на въглищата, при която сярата ще се отделя от въглищата преди процеса на горене, с което значително ще се намалят серните окиси в димните газове.